Вие сте с Бизнес Старт по Bloomberg TV България. При мен е Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара. Темата е първата вълна на съкращение в администрацията, която трябва да обхване 1600 души. Всяко министерство ще бъде засегнато от първите съкращения. Това обяви вицепремиерът Томислав Дончев само преди няколко дни. Какви ще бъдат отраженията върху бизнеса след тези промени? Ще коментираме с господин Томов. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Добре заведе. Да, много ми е приятно, че сте в нашото студио. Каква е първо позицията ви по този въпрос за съкращенията, които се предвиждат в държавната администрация? По думите на вице-премьера, тези промени трябва да се осъществят през месеците март или април. Кога трябваше обаче според вас да бъде пълната първата вълна на тези съкращения и закъснели ли сме с тази реформа? Да, този проблем ние го поставяме много от отдавна, специално Българска стопанска камара. На практика тази първа вълна за сега е само козметична, тъй като има 10 000 незаети работни места в държавната администрация. Въпреки това приветстваме тази стъпка, все пак се слага начало, трябва да се тръгне от някъде. Това до някъде ще се действа да се решат някои проблеми на пазара на труда, но не да се решат изцяло, тъй като става дума за служители все пак с висше образование, с някаква квалификация, да, която до някъде се търси и до някъде не се търси. Пазара на труда изпитва основен глад за квалифицирани специалисти с техническа подготовка със средно образование. Така че за нас проблема не е само в съкращенията на държавната администрация. Проблема е тя да работи ефективно. Да се оптимизира. Проблема е да заслужи инвестициите в нея, да се оптимизира, намали издръжката. Какъв трябва да бъде според вас броят на служителите, които работят в администрацията? Вие казахте, че има 10 000 щата, които са незаети, а пък самата държавна администрация състои от 130 000 души към момента. Раздута ли е тя у нас? Да, държавната. Има и местни, да, и местна администрация, да, и общински предприятия и така нататък. Ами, има известно нарастване от 5-6 години на държавната администрация. Тук трябва да се погледнат нещата от две гледни точки. Първо, как могат да се оптимизират процесите в държавната администрация, да се оптимизират структурите, наблюдават се дублиране на функции между министерства и агенции. Има и пенсионери. Как се е получило това дублиране на звената? Да има едно звено към министерство и едно звено към агенция, която пак агенция към съответното министерство? Да, то изобщо стои въпрос и за колко агенции, какви агенции, какво вършат, доколко са необходими. Съответно, когато се създава дадена агенция, се разширява и структурата в министерството, което взаимодейства с агенцията, взаимодейства по тези проблеми. Така че няколко структури вършат една работа. Това е нещо характерно за държавната администрация. Ефектът понякога е нисък. Другия проблем е, че, както обичаме да се шегуваме, много вожд, малко индианец. Има много ръководни кадри на средно ниво, чиято трябва да се погледне това съотношение между изпълнителен персонал и ръководен персонал. Който да дава стойност, фактически. Има звена, в които работят повече хора, отколкото е необходимо. Факта, но има такива звена, в които пък има недостиг на хората. Точно така. Има и това не е пропорционално. Просто и самата инфраструктура на услугите, които се предоставят, също не е достатъчна. Този проблем го поставя бизнеса. Изобщо, това, което казах, да, добре е да се оптимизира персонала, но най-важното е да се оптимизират процесите, да стане по-ефективна, по-компетентна дейността на държавната администрация. Да, и как могат да се оптимизират тези процеси? Ами, колелото открито. Това е на базата на електронизацията, на електронното правителство, електронното управление, на базата на дигитализация на процесите. Сърдат се понякога, че казваме, че са изразходвани огромни средства, над 2 милиона
2 милиарда, но все още не може да се види ефекта от тях. Липсва единна система за управление на процесите в държавната администрация. Няма интеграция между различните институции, няма интеграция между централна, местна власт, между регистрите в различните институции. Документооборот преобладава да е на хартия. Тук наблюдавахме с мои колеги в годишните отчети на институции. Намаляват разходите за дигитализация, за IT услуги, увеличават се разходите за принтери. Годишните отчети. Така, господин Томов, тук възниква въпроса, следният въпрос. На 1 ноември миналата година всички администрации, техните структури по територии трябваше да преустановят този хартиен обмен в администрациите и да обменят документи изцяло по електронен път. Близо 3 месеца по-късно, какво наблюдаваме ние? Какво показват резултатите от тази мярка, която беше предприета от правителството с цел облекчаване на всички административни тежести и за граждани, и за бизнес, съответно? Усеща ли бизнесът според вас тези промени, които трябваше да настъпят и които трябваше да бъдат в негова полза? Да. И не само бизнес, и граждани. И не само бизнес, и гражданите, да. Дали ги срещат тези промени? Има известни ефекти, но пак казвам, те са откъснати. Работи се на парче. Това, за което ме питате, на практика не се осъществи. Този електронен документооборот, ако съществува в електронен вид, то е полуелектронен. Има образци, качени, които трябва да ги свалиш, да ги попълниш и да ги носиш на място в съответната институция. Изобщо няма така създадени напълно от начало до край услуги, които да облекчават усилията на бизнеса, да спестяват време. Напротив, даже понякога ние виждаме и пречки в нашата работа, които водят до закъсняване в срокове, проблеми с сделки, които осъществяваме, и изобщо проблеми с ефективността на бизнес. Как се получава, например, според вас едно такова разминаване? Кадастъра, да кажем, да приема поръчки онлайн, а пък агенцията по вписванията, например, да приема само хартияни поръчки? При положение, че двата регистъра са свързани, хората, и граждани, и представители на бизнеса вършат работа и с двете институции. И трябва да отидат и в едната, и в другата. Ето това е типичният пример за разминаването, липсата на общи стандарти, липсата на общи системи, липсата на интеграция между тези системи. Голямият проблем, че, пак повтарям, работи се на парче, проектите са централизирани, които се осъществяват. Не се завършва изцяло отделен процес от начало до край, за да може да се види съответния ефект. Така че проблемите пред бизнеса си остават. Също не са малко и проблемите наблюдаваме и сривове в системите, бъгове. Нараства въпроса за проблема за сигурността на системите. Да. Стои проблема и с идентификацията на хората. Това е особено важно за гражданите. Дадоха се някакви пари за проекти, свързани с смарт-карта, борика да се разработва. Не се стигна до никъде. Има много лесен начин, примерно електронния подпис, да присъства в личната карта. Нали, сега отново отиваме там към обмен на тези документи към преиздаване. Така че и бизнеса, и хората все още не могат да кажат, че виждат така облекчение и качествени услуги. Ще цитирам изказване на премиера Борисов от началото на миналата година, февруари месец, по време на едно от правителствените заседания. Изказването е следното. Едно от първите три неща, за които сме се разбрали и в коалицията, е електронно управление като най-практическа мярка за борба с корупцията и за това, което мъчи хората. И не си мислете, че на някой ще му се размине. А защо според вас толкова години се разминаваме с електронното правителство? Зациклили ли сме? Ще използваме такъв израз. Да, значи винаги при една промяна трябва да се видят кои са центробежните сили, силата на съпротивата. Тук в случая съпротивата идва от бюрократичната нагласа. Няма да е тайна и да кажа, че има много неща свързани с корупция, има много неща свързани с покровителство на едни за сметка на други.
съпротивата на администрацията е на лице и трябва да се тръгне от там. Първо да се оптимизира персонала, да се обучи, да се създадат условия, да се възприеме, да се мисли в тази посока за дигитализация на процесите. Акцент в бюджет 2019 беше 10% увеличение на средства за заплати в държавната администрация. Какво ще се случи сега с заплатите на тези 1600 служители, когато бъдат освободени и съкратени? Ще бъде ли оптимизиран по някакъв начин според вас бюджетът или пък тези средства ще бъдат разпределени? Сега, първо, при освобождаването на тези служители, освен че трябва да се приложи закона, да се извърши съответната оценка на тяхното трудово представяне по определени принципи, не да изхвърчат способни хора и после да се търсят наново, трябва да се помисли за създаване на някаква програма. Така както беше и при военните, когато имаше съкращение. Програма, която да подпомогне тяхното включване в пазара на труда. Свързана и с квалификация, преквалификация. Има много области, в които те могат да се насочат. Така че част от тези средства трябва да се насочат първо към обезщетение, нали, което го изисква закона и въпрос на договаряне. И също към дейности, които да подпомогнат тяхното навлизане на пазара на труда. Естествено, че тези средства също могат да се насочат към подобряване на ефективността на работата, към повишаване на заплатите. Но много често, когато има спестени пари по бюджета от незаети бройки, се така раздават и премии. Нали? Трябва да има определени принципи в това управление на трудовото представяне, при какви случаи, кога трябва да се дават премии, бонуси, допълнителни стимули. Да предположим, че наистина бъдат съкратени хора с дългогодишен опит, с квалификация в сферата, в която работят, за сметка на такива, които те първи имат да се учат. Кой ще обучават тези млади специалисти в администрацията изобщо? Ами, това е, да, част от цялостния проблем за капацитета на държавната администрация. Не е въпросът, според мен, толкова до поколения, въпреки че тези млади специалисти са много по-изразена нагласа към новите технологии. По-гъвкави. Да, по-гъвкави към електронизацията. Така че аз мисля, че по-скоро ще се налага да се предприемат мерки за обучение, за мотивация на по-възрастните специалисти. На тях какво им предлага пазарът на труда? Ами, има области, в които могат да намерят. Това са хора с квалификация, с висше образование, значи могат да се насочат в областта на търговията, маркетинга, финансите, счетоводните дейности, в администриране на предприятия, в управление на човешки ресурси. Има проблеми, примерно, в образованието. Защо да не се ускори тяхната педагогическа, които желаят преквалификация, педагогическа правоспособност, да им се даде и да бъдат включени в системата на образованието, на средното образование. Да. Още през миналата година на същото правителствено заседание, от което цитирах изказването на премиера, тогава пък вице-премиерът Томислав Дончев заяви, че сме много изостанали с мобилизацията на всички тези промени в администрацията. Това ще бъде като един финален въпрос. Да. Да. Ами, как да... Даже и на мен ми е трудно да го задам, защото от години се говори за реформи в администрацията. Именно. Изобщо... Насочват се средства по проекти, говори се за капацитет, създават се системи. Пак казвам, проблема е преди всичко в културата на дейността, организационната култура в администрацията, ценностите в отговорността. Има и редица важни не само управленски моменти, а свързани с нагласите на хората, тяхната мотивация за работа в администрацията. Да, изниква въпроса реформа или проформа. Да, до голяма степен много хора, като влязат в тези сгради, започват да мислят преди всичко за себе си, започват да мислят не как да помогнат, не отчитат, че те са в услуга на гражданите, на бизнеса, започват да изживяват някакси своето его и да мислят как да попречат в дадени ситуации. Много често се съпротивляват срещу нови
технологии, нови процеси, а това е неизбежно. Истината навсякъде е доказана, че субективността, грешките могат да бъдат избегнати изцяло чрез дигитализация, чрез електронизация, чрез нови технологии. Как обаче чрез тези технологии и дигитализация пък могат да се ориентират и по-възрастните представители на обществото, които не са винаги в крак с тенденциите? Да, това е другия проблем. И много благодаря, че го поставяте. Той е много важен. Изобщо това е въпросът за електронната култура на българското общество. Не бих казал, че ние сме така на водещи позиции в това нещо. На този етап някъде около 65% от българските домакинства притежават компютри, работят така, влизат в интернет, в мрежата. Но това е характерно преди всичко за по-така младото поколение, за хора на средна възраст, но хората с по-ниско образование, по-ниска квалификация, хората на определена възраст над 50 години имат много голями затруднения и бариери. Да. Тук трябва да се предложат услуги. От една страна съдействие за обучение, вече трудно да се каже, но трябва да се предложат услуги и улеснения на тези хора. Понякога така се проектират и създават системите, че и компетентен човек се обърква, не може да се ориентира. Това е свързано и с, както с системи за управление, така и ако влезете в сайтовете на ведомствата, ще ви трябва много интелект и много детективски способности да намерите някаква информация и така, да. Да се справите. Ами надяваме се, че в бъдеще ще имаме повече разрешаване на тези проблеми. Много благодаря за разговора. Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенциите към Българската стопанска камара за първата вълна на съкращение в администрацията, която ще обхване 1600 души и която според вице-премиера Томислав Дончев предстои през месеците март и април.